Здравейте отново тази вечер в студиото е Димитър Танев, председател на нотариалната камера в България, на фона на това, че за българина топ приоритет е да живее в собствено жилище, а и сме сред първенците по имоти. Една много важна тема за всички е как бихме могли да намалим имотните измами. Нотариалната камера има предложения. Какви са те и как ще помогнат? Господин Танев, добър вечер. Добър вечер. Само да спомена, че днес къде на нотариус имаме професионален Чистит празник. Чисти Сега, истината конкретните предложения касаят извършването на обстоятелствени проверки. Това е една процедура по Гражданския процесуален кодекс, при която нотариуса заедно на основание показанията на трима свидетели, на основание техните свидетелски показания, той изгражда своето убеждение и издава или не издава един нотариален акт. Възоснова на предобит имот по владение. Самия механизъм за предобиване на имот подавност е такъв, че лицето, което претендира, че е придобило имота по Дамус, трябва да има едно активно отношение към самия имот. Трябва да има субективен, обективен елемент. И а, трябва да се знае, че нотариуса всъщност не го прави образно казано собствени. Той само констатира, че собствеността е вече в това лице, че той е придобито по Дамус позоваването не е елемент от фактическия състав. Той може да го е придобил преди една-две години. Той не може да придобие подавност в момента при е, показанията на свидетели и подписване на акта. Винаги това е един момент, който е в миналото, който нотариусът констатира. Така, от начало да започнем, че стана много юридически изпълнен. Да, изсъжалявам, да, да. но, но темата проблем. е така. Има да. един имот, за който не се знаят собствениците или се знаят, но той не се грижи този собственик за имота. Появяват се в Деня Хикс трима свидетели пред вас като нотариус и казват: Ние свидетелстваме, че друг човек много добре се грижи за този имот, плаща му данъците, всичко е наред. Може ли да издадете акт, ви казва той, и да си смени собствеността тази земя? Нека плащането на данъци да го извадим пред добре, скорби, да го изпрази, защото издадим. това е едно финансово задължение добре. и няма абсолютно никакво отношение към правото на собственост. Тук въпросът е: какви са вашите предложения, така че тази практика с трима свидетели, хванати от различни краища, а, да а, трима... свидетелстват и да лъжат евентуално пред вас, че някой друг човек а, а, е а, собственик и добре се грижи за даден имот? Значи близо в 140 години в България винаги обстоятелствата на проверка се извършва с показания на трима свидетели. Разликата по стария закон за нотариусите, това е, че тогава акт за допускане, освен че е на кмета на населеното място, кмета е издирвал и кмета е назначавал свидетелите. Сега свидетелите се оказват по-молба на собственика, на лицето, което претендира, Кметът е там или негов представител, който в общината, определен от него должностно лице ги допуска. Акта за допускане на кмета, но указанието е, посочването на свидетелите е от лицето, което претендира. Така че вие може да доведете който си поискате образно казано за свидетел и той може да отиде. Ние нямаме практика кметствата или определените от тях должностни лица да връщат свидетели. Казваме го, такава е практиката. Свидетелите се определят от кмета, назначават се идват при нотариуса, нотариуса ги разпитва и закона казва, че само на основание техните показания нотариуса издава или не издава нотариалния акт. Добре, а какво ще промени сега тази промяна, ако бъде прията? Какво ще промени това, че тези трима свидетели, какво ще ги накарат а те да, се... да не излъжат? Да, винаги не се да разбират до детайлите. Нотариусът предупреждава свидетелите за отговорността, за истинността на това, което те изявяват при него, за наказателната отговорност. А в ГПК е предвидена такава наказателна отговорност Именно... за свидетелите, но това, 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 това е. Искаме за да ви каква е промяната, какво предлагате повече от това, което съществува, така че да спрат тези. Да. Да. спекулации, тези измами, това подвеждане, лъжа. В ГПК е предвиден, на Гражданско процесуалния кодекс е предвидена на наказателно отговорно свидетели, но това е когато те се явяват пред съд. Но пред нотариус те не носят наказателна отговорност. Има една колизия с наказателното право, което сме го коментирали много пъти на конференции на Съюза на юристите в България. Именно, че нотариусът не е орган на власт и те не носят наказателна отговорност пред него. И затова ние предлагаме именно в член 290 тази промяна. Аз съм я консултирал с видни специалисти по наказателно право. Действително доени на наказателното право в страната. Това не е моя а, така импровизация и предвиждаме, така предлагаме в... А, а... Там в съответната глава Престъпление против правораздаването да се допълни с един текст, че се носи наказателна отговорност и за свидетелите, които дават показания пред нотариус, помощник нотариус. Тоест, смятате ли, че това ще ги сплаши да не абсолютно, лъже свидетелстват? Абсолютно, то ще ги респектира, защото сега всеки свидетел знае, че не носи наказателна отговорност. А добре, ще търсите ли и този, който би могъл да ги потикне към лъже свидетелство? Е, това не е работа на нотариус. Има други органи. Е работа на да. нотариус, но не трябва ли, като се правят промени, защото този, който потиква, може да също да играе важна роля в тази цялата схема за... Той за играе, хра... очевидно, че той играе важна да, защото, роля. Понякога да, тези да. свидетели, които то, се че... подбират, не са тези, които всъщност са измислили схемата за, за им. Така е, така е. Вието винаги, като има лъже свидетелстване, по-вначава, че те са привикани, че има някой, който стои и друг. Но то веднъж, като се установи дали ще има лъжесвидетелство? Това означава... Какво означава да лъжесвидетелство? Това означава ти да знаеш, че съзнателно да, ти знаеш, че казваш неистина или затаяваш истина. Ти просто казваш... Не грешиш, а съзнателно казваш неистини. Показваме и в новините различни примери, но... но колко сериозен е този е, проблем? Е, имате ли данни, които могат да оплътнят е, това е, заключение, че не става въпрос за единични случаи един-два, а става въпрос наистина за, за, сериозен проблем с имотните измами, точно в тази част със свидетели. Честно да ви кажа, става въпрос за единични случаи. Но обществените опасения, аз виждам и от хората, виждам вече, че и колеги се така отказват да извършват обстоятелствени проверки. Но не е въпросът според мен за масовостта на дали не, това са уже по-скоро е да се създаде една така превентивна мярка, за да се възпират всякакви опити. Защото опити чрез уже чрез такъв тип уже има. Добре. И тези промени, вие сте ги внесли вече в Народното? Депозирани ли са в Народното събрание? Да, депозирани са. Те са по отношение на едни други промени в на Гражданския процесуален кодекс. Ние дарохме нашето становище, депозирани са в народното събрание. Те касаят всъщност един единствен текст, допълнение на член 290 от наказателния кодекс. Значи чакаме да направим нов парламент, който да заработи да. и да ги разгледа да. евентуално. Благодарим да. ви много. Да, така ти. се разделяме. Приятна вечер с битиви.